Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Аида Марковска. Благодаря ви, че сте с нас, с мен и с колегите от Българска асоциация по родова терапия. Ние днес ще ви разкажем истории от кабинетите ни, от тези тайни места, където никой освен нас не чува нищо, а само вие присъствате като наши довереници. Искаме да ви разкажем истории, които сме чували и продължаваме да чуваме. Изумителни, възхитителни, прекрасни, но и малко страшни, малко тъжни. Това са историите на българския род. Това са историите на вашите родове и на нашите семейства. Всъщност всички ние, заедно с вас, продължаваме да бъдем действащи лица в нашите родови системи. И от нас зависи да продължим напред в добро и в здраве. Като председател на Българската асоциация по родова терапия съм възхитена да ви посрещна във втория форум на българското родово знание. Нашата школа продължава да държи автентичността на българското родово знание, да открива и пресъздава родовите закони, да знае и да търси още повече знания в областта на разбирането на българското семейство. Пред нас предстоят много интересни години, които зная, че ще прекараме заедно с вас в едно търсене на доброто на българския дух. Вярвам, че в този ден на форума вие ще получите не само знания, ще бъде не само интересно, но ще отключим във вас дълбоките ключове на рода, които ще ви поведат по една много красива пътечка, да разучите миналото на своя род, но и да погледнете напред в бъдещето. Останете с нас на 16 май в Красно село Обредния дом в София, за да разберете много повече, що се отнася до българската родова терапия. Обещаваме да бъде незабравимо.